Христос възкръсна от смърта. Христос. На възкръсна. Ще ви помоля да се изправим, мили брати и сестри, и да прочетеме най-ранната изповед на християнството. Намира се в Библията, първо послание към Коринтияните, глава 15. Това няма да е основният текст, който ще разглеждаме, но е хубаво да си припомним ранната истинската църква, първата църква, в какво е вярвала. Първо коринтияни, глава 15, стих 1. Моля, слушайте само. Апостол Павел обяснява така на църквата. Още, братя, напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което и приехте, в което и стоите, чрез което се изпасявате. Тоест, това, което предстои да говоря, е основата на нашето спасение. Според както съм ви го благовестил, освен ако на празно сте повярвали. Защото първо ви предадах онова, което и приех и започва с повеста, че Христос умря за греховете ни според писанията, че беше погребан, че беше възкресен на третия ден според писанията и че се яви на Кифа после на 12 че след това се яви на повече от 500 братя наведнъж, от които повечето и до сега са живи, а някои починаха. После се яви на Яков, тогава на всички апостоли, и от всички най-накрая се яви на мене, като на някой изтърсак. И може да пропуснем до стих 12. Ако се проповядва, че Христос е възкресен от мъртвите, как казват някои между вас, че няма възкресение на мъртвите? До ден днешен продължават такива теории. Павел казва, ако няма възкресение и Христос не е възкресен. Ако Христос не е възкресен, Празна е вашата проповед. Всички събрания във всяка една християнска църква са абсолютно безмисени. Празна и е вярата, всичко, което ние си мислим, че не изпълва, няма никакъв смисъл в него. При това ние си оказваме и лъжи свидетели на Бога, не само лъжим хората, ми лъжим хората относно Бог, защото свидетелствахме, че Бог е възкресил Христос, когато Той не е възкресил, ако мъртвите не възкръснат. Защото ако мъртвите не се възкресяват, и Христос не е възкресен. И ако Той не е възкресен, суетна е нашата вяра. Всичко, което ние правим е една суета и гонене на вятъра, а вие сте още в греховете си. Няма прошка. Ако Христос не е възкресен, няма прошка на греховете ни. Тогава и тези, които са починали в Христос, са погинали. Баба, мама и татко не са на небето, ако Исус не е възкръсна от смъртта. Толкова е сериозно възкресение Христово. И стих 19. Ако само в този живот се надяваме на Христос, то от всички човеци ние сме най-много за съжаление. Но сега Христос е възкресен, първия плод от починалите. Може да седнете, мили братя и сестри. Ма едно изкушение в живота, само в този свят да се надяваме на Христос. Всичко да ми е наред, и здравето и парите и, и и и и и а пък всъщност той не е дошъл за това нещо. Текста който искам да разгледаме днеска, да разсъждаме върху него, е един от най-старите текстове в Библията. Най-старата книга в Библията по отношение на това кога е писана е книгата Йов. Хронологически Използвайки от началото е книгата Битие, но най-старата по отношение на време, кога е написана, е книгата Йов. Там има думи на еврейски, които ни знаем, че става въпрос за птица, ама не знаем за какъв вид птица. И може и да си представите, в най-старата книга на Библията Йов е живял грубо около времето на Авраам. Ние имаме текст за Възкресение Христово. Та не е нещо ново изведнъж това, което Исус прави. Тъй, Йов е живял поне 2500 години преди Исус. Ние в момента сме 2000 години след Исус. Представете си още 500. Толкова време е била идеята за възкресението в Словото Господ е заложил. Но преди това иска да ви прочита, докато бях в семинарията, един мой професор по Нов Завет, занимаваше се с изследване на Възкресението, историческите факти относно Възкресението. И ни прочети една смешна ситуация, в която той участва. Казва един духовник, не казва от коя религия какъв човек. Казва един духовник: казва, че Исус никога не е умрял на кръста, просто е припаднал. Учениците са го свалили, са живили са го и са го направили. И той казва, аз отговорих на този човек последния начин. Служи си трънен венец на челото и го заби здраво. Няма да спиш цяла нощ, през цялото време ще ти бият шамари юмруци, умруци, ще те унижават, ще те заплюват и пак ще те бият. След това ще те прибият с 39 удара с къмшик, с железни куки, като на крайници, за да може да изтръгва от плътта ти. След това трябва да носиш кръста, който тежи около 30 кг през цялото това време. Трябва да те прикуват на кръста, на китките, на двете ръце и на глезените. Трябва да висиш, да висиш 6 часа на слънцето. Трябва да те прободе с копие в сърцето. да те облекат в плащеница, от която не можеш да дишаш поради ароматите и плътността й. 36 часа трябва да стоиш в гроба и след това ще видим дали. Си жив или си а, умрял. Идеята е, че това, което ние празнуваме е факт, гроба е празен. А, когато бяхме в, в Израел, един от екскурзоводите а, Саура отидахме малко сами да се разходим извън групата и нахвана един мисиоманин екскурзовод да ни показва местата. И той вика, не мога да разбера християните, ние като ходим да се покланяме в Мека има сгради, има такова, вие отивате в един празен гроб да да се радвате. Ами викам, то точно това е смисъла на, на християнството. Празния гроб. Това е надеждата на твоя и на моя живот. Но нека се върнем към Йов. Йов беше най нещастният човек на земята. Йов по човешки може да кажем, че хич не беше късметлия, защото изгуби всичко, което имаше. Изгуби жена си а извинявайте, децата си, имота си, здравето си. Един вид изгуби и жена си, защото в момента на най-голямата си мъка, тя дойде при него и му даде най-глупавия съвет. Прокълни Бог и умри. До кога ще се мъчиш по този начин? Та един вид вече няма тази подкрепа, която съпругата би трябвало да дава. И накрая дойдоха трима приятели, и той ги изгуби и тримата, защото те дойдоха само да му казват колко е грешен и как нищо не става от него. И накрая се стига до момент, в който Йов каза проклет да е деня, в който съм се родил. Обаче, след като той изгуби всичко и по човешки надежда няма. Жена му се обърна срещу него, децата ги няма, той беше много богат, нищо няма, Отделно това самото му тяло беше наранено. Спомнете че той беше извън града, в пепел и с едни черупки, такива се чеше, такова трудно нараняване, унижаване е било. Обаче Йов загуби всичко, но получи нещо друго. Нова перспектива в живота. Някой ще каже, ама да, но тота е много лесно, като изгубиш всичко, нова перспектива, защото друго няма какво да правиш. Обаче реалността е много интересна относно живота на Йов средата на своите си страдания и пълната загуба, която имаше, той получи невероятна надежда, която поглеждаше извън смъртта. Ще кажеш, че Бог му беше открехнал и на тебе и на мене 4000 години по-късно, 4500 години по-късно, леко завесата на това каква е надеждата в Бога, която всеки един от нас има. И това е тая надежда, за която искам да говоря. Още един път се извинявам, но ще моля да се изправим в уважение към Божието Слово и ще прочитеме този текст. Това е в Йов, 19 глава, 23 до 27 стих. Древния Йов казва, О, да можеха да се напишат думите, да се начертаеха на книга, да се издълбаеха на скала за винаги с желязна писалка и олово, защото зная, че е жив изкупителят ми и че в последното време ще застане на земята и като изслее след кожата ми това тяло, пак в плътта си ще видя Бога когато сам аз ще видя и очите ми ще гледат и то не като чужденец. За тази гледка дробовете ми се топят дълбоко в мене. Може да седните, мили брати и сестри. С нощи като се подготвях, четейки текста, препрочитайте го, си казах, това е надеждата на умиращ човек тези стихове, заключението е, че Йов очаква един ден да умре. Загуби децата, жена му го отхвърли, загуби имотите, всичко, което имаше, всичко, с което се гордееше, всичко, за което се молеше на Бог да опази, да се погрижи, всичко това беше отнето от него. И, четейки текста, разбираме, че той е, той е на умиране. Обаче обърнете внимание, нещо му е светнало някъде, защото първите два стиха казват, о да можеха да се напишат думите, да се начертаеха на книга, да се издълбаеха на скала за винаги с желязна песалка и улово. Йов казва, на мене ми се даде откровение, следващите стихове е това откровение, но казва, той е толкова велико, той е толкова уникално, че ми дава надежда в моя живот днеска. Когато съм загубил и децата, и взаимоотношението с съпругата, и съм загубил и имота си, и здравето си загубвам, и най-вероятно и живота ще загубя. Аз пак имам надежда. Невероятни думи. И той казва, ако може някой да го напише. И знаете ли? Някой го е написал. Ние го имаме. Йов е знаел, че това, което Бог му дава като откровение, Бог вдъхновено слово, то ще въжи за тебе и за мене. Нищо, че е 4500 години по-късно. Той е силно за тебе и за мене, както е било за Йов. Четейки текста от 25 ти надолу, може да го обобщим с една обща дума. Йов има надежда. В абсолютно безнадежна ситуация Йов има надежда. И това е нещо, между другото, което всеки един от нас жадува. Това, което правя, има ли надежда в него, живота, който живея, има ли надежда или е всеки ден почвам от нулата, изграждам и на следващия ден от нулата изграждам или имам израстване във вярата, после падение и, и няма, и няма, и няма и всеки път съм в, в страх. Йов каза, аз имам надежда, въпреки, че съм загубил всичко, което по човешки трябва да ме прави човек и, и стойностен. Някой ще каже, бе, надежда, да, ама здраве, здравето е най-важно. Йов го удари здравето до такава степен, че той мислеше, че ще умре. Надеждата на Йов беше извън здравето. Надеждата на Йов беше извън богатството. Надеждата на Йов беше извън семейството. Нещо друго беше неговата надежда. Един известен актьор, Кърк Дъглас, той е така на по-старото поколение познат, най-дълго живелият актьор 103 години. Почина 2020 година, един журналист го пита към края на, на живота му казва, какво е това, което винаги си желаял от живота. И това е човек, който е известен, много пари има, бил е красив, нали? Наистина наглед, висок, строен, скриви криви крака, знаете как са добрите хора. Той казва: Всеки път, когато духна свещите на тортата, си пожелавам едно и също нещо, вече 80 години. Той на 103. Да имам вътрешен мир и увереност в живота. Това е човек, който всичко имаше. И имоти, и пари, и жени. Но нещо му липсваше. Продължаваше да си пожелава да има увереност и вътрешен мир. Нека разгледаме самия текст. Самия текст ни казва... Ще може ли само да... А, добре. Самия текст ни казва, че Йов има надежда в една личност. Защото зная, че е жив изкупителят ми. Йов се надяваше, но не на себе си. Много хора казват, о, е сега се стегна, като направя една диета, като спра да ям а, ГМО и всякакви такива работи, живота ще ме се оправи. Да, ма не. Защото проблема, който ти имаш е дълбоко вътре в твоето сърце и се нарича грях някои хора си казват само позитивно мислене и това да оправя. Най-вероятно това води до шизофрения в днешно време. Йов бе в ситуация, където абсолютно беше изгубил контрола в живота си. Никакъв контрол нямаше. Не можеше да контролира с децата какво да стане. Не можеше да контролира той, че бандити дойдоха и му ограбиха животните, че един вятър дойде и сигурно е било торнадо и му разби всичкия добитък, не може да контролира това, че жена му накрая вместо да му бъде подкрепа му каза, бе, прокълни Бога и умри, нищо не става. От тебе. Не може да контролира от това, че дойдоха тримата му приятели и се стигна до момент, в който той каза, проклет да съм и проклет да е, един я в който съм се родил. Да може да обобщиме, че до момента Йов има пълна загуба на контрол в живота си. Не знам дали някога сте изпадали в такова състояние. Обикновено ние си имаме едни квадратчета, които не носят мир. Ако това контролирам, ако това контролирам, има някои, които искат всичко да контролират, но горе-долу, ако контролирам това, ако контролирам заплатата, ако контролирам работата, ако контролирам това, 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 Йов загуби абсолютно всичко. Той нямаше никакъв контрол в живота си. Йов висеше на едно клонче. Клонче. Толкова беше останало от живота му. И когато висеше, той се ослони на някой друг. Защото зная, че е жив изкупителя ми. Четейки текстовете надолу, разбираме, че той изкупител е различен от всичко друго. Той е с божествен происход. И вижте, Йов ни казва, мисля, че изкупителят ми е жив. Йов не казва много силно се надявам изкупителят да ми е жив. Той казва 2500 години преди възкресение Христово аз зная, че изкупителят ми е жив. Тая сутрин искам да ви питам, мили братя и стри, вие знаете ли, че ваше изкупител е жив? Вие знаете ли, че той днеска ходатайства за вас пред отец? Вие знаете ли? че Той се грижи за вас. Вие знаете ли, че когато вие бъркате, Той спраща святия си дух, който да ви изобличи за грях, за да може да се поправите. Толкова е грижовен, толкова е любящ. Или силно се надявате вашия изкупител да е жив, да се грижи за вас, да посредничи между вас и Бог. Разликата е огромна. Едното дава надежда, увереност в живота, вътрешен мир. Другото дава един постоянен страх и несигурност в живота. Иов, в неговия живот е нагрян, ама много яко. Нагряне е, загубил е всичко. Контрола над живота си, контрола над, над, всичко, което е около него. Но той казва, дори и в тая ужасна ситуация, бездетен, гол като пушка, нищо нямам, никакъв имот нямам, жена ме ме остави, приятелите уж да помагат ме, ме събарят. Точно в този момент Йов казва, знам, че е жив изкупител. Аз имам Надежда. Един автор казва, когато си на тъмно в мрак, не забравяй и не се съмнявай за нещата, които си научил, когато си бил на светло. Спомниш си живота на Йов, докато беше на светло. Той всеки ден се молише на Бога. Всеки ден той принасяше и жертва за себе си, за децата си, за всичко. За него Бог беше чадъра, над Неговия живот, не парите, не имота, въпреки че ги имаше в изобилие, не жената, не децата, въпреки че ги имаше в изобилие, беше много благословен, той постави Бог над всичко живот. И когато поставиш Бог над всичко в живота си, когато е светло, когато е хубаво, когато е приятно и децата, и жената, и добитъка, и слугите, и, и, и имота, и финансите, и всичко, това е окей. Okay, но да не се подлъжиш да сложиш. Парите, жената, децата, имота, здравето, това, което да те пази. Библията изрично казва, че имота на човека, смисъла на живота на човека не се състои в имота му. Та Йов, докато беше в светло, на светлина, се учеше да се доверява на Бог. И когато стана тъмно, ама тъмно, ама стана мрак в долината на мрачната сянка, когато отиде, той не се съмняваше изобщо в своят Изкупител. Защото Бог е верен, когато имаш и Бог е верен, когато нямаш. Йов казва, защото зная, че е жив Изкупителят ми и че в последното време ще застане на земята. Думата Изкупител е много интересна, ако. Предполагам, ако сте си спомняте сериите от проповеди върху Руд, там точно тая дума се използваше на еврейски. Думата е Гоел. И означава буквално спасител, изкупител, защитник, ама правен защитник, като, като адвокат, като защита, която имаш. В Стария Завет думата се използва за човек, който ти е роднина. И ти по някаква случайност си, си загубил имота, загубил си нещо, което принадлежи на твоя род. Прино бащата е умрял или нещо е станало и някой друг, понеже ти не можеш да се издържаш, някой взима емота ти и ти не можеш да разполагаш с него. Гоел идва, той е роднина, изкупва целият емот от другия човек и ти го връща отново в твоя род. Това, род и Волос, ако си спомнете. Елимелех си загуби всичко, защото отиде в чужда земя, след това Ноемин и Руд се върнаха но нямаха нищо. Трябваше да ходят по, по краищата на, на посевите, за да събират. И накрая Вос, който беше техен роднина, изкупи всичко и върна имота в притежание на, на техния дом. Иов изгуби всичко. Но той казва, аз имам Гоел. Аз имам изкупител. Мили братко и сестро, ние загубваме всичко. Здравето се загубваме, младостта си загубваме, силите си загубваме, отделно от другите проблеми, с които се страдаме. Ние имаме нужда от изкупител. Ама трябва да е от нашия род. Затова Исус Христос стана човек. Библията казва, стана с нас, като общата плът и кръв, за да може напълно да ни спаси, да стане наш изкупител. Йов може да очаква смъртта си, но Йов не се отчаива. Невероятно свидетелство имаме в този текст. Йов не се отказва, той казва, аз имам изкупител. Знаете ли, че за Исус Христос в Библията има над 700 имена и титли? Едно от тия имена е точно Гоел. Точно изкупител апостол Павел в Колосяния 1 14 казва в него имаме изкуплението, защото той е изкупител, прощението на греховете. Първо Йоанн 2.1 казва ако някой се греши, имаме худатай и думата е същата за посредник, същата е за спасител, за изкупител, за защитник, за адвокат. Ако някой се греши, имаме худатай при Отца Исус Христос праведният. Йов имаше нужда от изкупител. Дойдоха тримата му приятели и ако прочетете текста, те го намляха. До степен, че той прокле живота си. Единя, в който се е родил. Вие знаете ли, че днеска ние имаме един, който стои в Божието присъствие и постоянно ни клевети. Сатана. Разликата е, че на Йов приятелите не бяха прави. Сам Бог каза, те не са прави в това, което казват. Но Сатана не е лъже. Защо? Защото и Божието присъствие. Божието присъствие е само истина. Та всяко нещо, с което Сатана клевети тебе и мене, пред Бог, днеска, за мислите ти, за желанията ти, за страстите ти, за делата ти, за намеренията ти, Сатана е прав. И ти си от виновен по виновен. Откровение 12 казва, клеветникът на нашите братя, който ги клевети денем и нощем пред нашия Бог. Там е нон-стоп, както Бог не спи, така и дявола не спи. И клевети, и клевети, изкара всичките ни керливи рези пред Господа. Сигурно Сатана казва, ето го Панчо, Твоят син, християнин, ма лъже, маже и всякакви такива работи. И Сатана ще е прав. Гневи са, безхаберно отношение, като служи на Бог, не му служи ревностно. Това е голям грях, между другото, в Библията. Не е само да му служиш, трябва с ревност, с желание да му служиш. И ти оставаш в безпомощност. И тогава идва Твоят Гоел, който е от Твоя род. Въплати се. Той идва и казва, с Евреи 7 глава казва, защо това и може съвършенно да спасява тези, които идват при Бога чрез Него, понеже винаги живее, за да ходатайства за тях. Бог е вечен. В сатана ден и нощ плюе против Тебе и мене. Но ние имаме един Гоел, един изкупител, един съдя, защитник, нашия спасител Исус Христос, който също е там вечно. Отново ще прочита стиха. Затова той може съвършено да спасява тези, които идват при Бога чрез него, понеже винаги живее, за да ходатайства за тях. Защо живее винаги? За да ходатайства. Той е вечен. Но ролята му там е да ходатайства. Защо? Защото има е един, който постоянно обвинява. Един клевети, другият помага. Второто нещо, което разбираме в текста, е, че надеждата на Йов беше в личност, която е жива. Не е само в личност, в даден човек, не, не е в него, но е в една личност, която е, е жива. И тук е много важно да обърнем внимание. Каква е ползата спасителя ти да е мъртъв? Той нищо не може да ти помогне. Той е мъртъв. Може ли да се молиш мъртъв човек да ти помогне? Ами не, той е глупо, дори самото слово казва. Не трябва ли един народ да се допита до своя Бог? Ще прибегни ли при мъртвите заради живите? Пълна глупост. Йов каза, моят изкупител е жив. Аз не се покланям на някакъв, който е мъртъв, на някой, който е в гроба, на някой, който е отминал. Моят изкупител е наистина жив. Защото, за да може да ти помогне, той трябва да е жив. Защото мъртъв не може. Цяла България в момента е залята от морални учения на хора, които са починали преди много време. И ги изповядваме, и ги говорим. Те нищо общо няма с християнство много често, но продължаваме към тях. И всеки път, когато аз споря с някой човек относно тия неща, Ама той е много умен, ама той много ми помогна. Да, ама е мъртъв и разликата е огромна, защото този, който говори всички тия думи, той е жив, той е днеска живее, моята и твоята надежда е, е вечна. Днес е възкресение. За те от нас, които сме във вярата, ние знаем какво празнуваме. Нима някои, които а, не разбират. Исус не е само един добър, морален учител, който е вършил чудеса. Той е Божият син, който се натоварва с греха на целия свят върху себе си. Умря за твой и за моя грях и възкръсна като доказателство, че беше съвършенната жертва. Ако Исус не беше възкръснал от смъртта, това означава, че Бог не благоволява в него. Исус умира в греховете си и ти и аз умираме в греховете си. Мама, баба и татко, които са починали преди нас, не са в рая, не са в Божието присъствие. И ние ставаме лъжци. Апостол Павел, първо коринтяни, 15-та глава описва това нещо. И основната разлика между християнството и всяка една друга религия е, че нашият изкупител е жив. Горе-долу ученията са сходни. Говоря за морал. Но при християнство нашия изкупител е жив. Чуйте Исус какво казва. Аз давам живота си, това е Йоан 10 глава, за да го взема отново. Никой не ми го отнема, но аз от себе си го давам. Тоест, Исус не е бил убит насилствено, просто Той няма къде да избяга, хванали, са го и са го убили. Няма такова нещо. Той дава живота си, Той взима живота си и ни празнуваме, Възкресение Христово. Един много умен атист, спорил с един по- простичък християнин. И ста почнал наука, философия, психология, да му вади доводи, да му дави доводи, ама християнина просто не може да, да насмогва на, на този разговор. И накрая ста се уморил и казал, добре бе, толкова много хора в историята са казвали, че, си, са, казвали, че са спасителя, месията. Как баш избра Христос? Християнина му казал, ама това беше най-лесното. Само той е възкръснал от смъртта. Това е много важно да го да осъзнаем, го или приятели. Ако Христос не е възкръснал от смъртта, напразна е нашата вяра. Суетно е всичко, което ние правим. 18 век. Един човек наречен Гилбърт Уест. Много негови хри... приятели стават християни. На него му става много криво, защото вече не искат да ходят да пият с него. Няма компания. Цялата му компания в църква. И той бил умен и решава да сяда и да напише една книга, за да докаже, че възкресението е пълна глупост и че не е станало. Да помогне на приятелите си. Започва да изучава фактите, които са били налични за, за 18 век и по средата на написване на книгата той повярва в Исуса и сменя цялата тема на книгата. И днеска ни имаме тая книга, казва се Наблюдение върху историческите доказателства за Възкресението на Исус Христос. 19 век. Луис Уолес или Уолес. Един негов приятел, атеист, му казва, тия християни много тръгнаха. Дай двамата степ да се стегнем и да напишем една книга, която да опровергае християнството напълно. Луис Лолас е бил генерал, имал е достъп до, до, всяка възможна литература, по това време бил е много образован и сяда и пише. Обаче жена му е християнка и докато той пише книгата да опровергае Възкресението, защото това опровергае ли го, цялата църква отива на кино. Докато той пише, жена му се моли и историята казва, че стига до четвърта глава на книгата си и изведнъж повярва в Исус. И написва една, една, книга, която ние знаем днеска, Бен Хур. Има и филм. Страхотен относно това нещо. 20 век. Един адвокат, Франк Морисън, и разследва журналист, Съзнава, че християнството се крепи на възкресението на Христос и като журналист, който обича скандалите, започва да пише с книга, която да докаже веднъж завинаги, че това е лъжа. Та, Разследва журналист, знае как да роби за, за, фактите и адвокат знае как да ги подреди, че наистина това, което казва, да бъде перфектното. Цено е си и каси да се съединят двете и да напишат някаква такава книга. Обаче по средата на разследването си толкова доказателства намира, че Исус е възкръснал от смъртта, че повярва в Бог и книгата от противъскресението на български няма е приведена, но каза кой отмести камъка. 1960-та Джош Макдауел започва да се задълбочава в археология, библейските текстове, които има, пророчествата извън библейските автори, учи право в университет и на изследването става убеден, че Исус е възкръснал от смъртта, предава живота си на Исус, написва четири книги, три от тях са приведени на български. Нещо се обръща в тия хора. Изведнъж ще осъзнават, че изкупителят ми е жив. И след Джош Макдал има още един Ли Стробал, сигурно сте го чували, има филм написан <към> по това нещо. Той отново е разследва журналист. След като жена му става християнка и не, не му харесва праведният начин на живот, който тя живее, защото го изобличава, за неговите голяи и начин на живот, който той има. Той решава да впрегне всичките си усилия и да напише една книга, с която веднъж, завинаги, с вече съвремени факти и достъп до всякаква информация, да напише една книга да, да смачка християнство. Обаче след две години ровене, на възраст 29 години, той предава живота си на Исус Христос. И имаме книга на български, казва се «Случаят Христос». Какво искам да ви кажа, мили приятели? Всеки, който е тръгнал да задълбава относно фактите на Възкресение Христово, се е срещнал с Исус. На Йов изкупителят е жив. Твоят и моят изкупител е жив. Йов казва, защото зная, че е жив изкупителят ми. Мили приятели, вие имате ли надежда в живота? Надеждата за нещо минало ли е? Надеждата на мама и на татко ли е? И вие да сте си я присвоили тая надежда? Или имате лична ваша надежда? Йов не казва, знам, че е жив изкупител, че има е жив изкупител, ама не е мой. Не казва, знам, че на мама, на татко, на баба, на дяда, е жив. Йов казва, защото зная, че е жив моят Изкупител. Имаме Изкупител, който може да дойде и да оправи трудностите и баките в живота. Обаче трябва да стане личен Изкупител. Исус имаше среща с може би най-еродирания от богословите по това време Никодим. Самото му име означаваше владетел на хората. Нике, владетел, Димас, хора. Един, който владе, който беше се признат, беше от Сенедриона, беше от най-най-най-най-най. Исус почна да говори с него и му казва Никодиме, трябва да се родиш отгоре, Никодиме. Никодим беше шаш, паника, Исус две думи му казва, Никодим е Богът, за който ти много знаеш, трябва да стане твоят личен баща. Трябва да се родиш от него. И Никодим аз трябва да стана твоят личен спасител. И в историята ние виждаме Никодим накрая, той, който балсамира Исус, не балсамира ми, а, увива с плащеница Исус заедно с Йосиф от Ариматия. И Никодим взима толкова много миро, колкото е сено един цар. Повиваш за погребение. Никодим, тази среща с Исус през нощта е променила целият му начин на живот. Защо е толкова важно да знаеш, че твоят изкупител е жив? Две неща. Първото е дава ти стабилност в живота. Виждаш ли, хора, които сменят философии, сменят разбирания, сменят религии, сменят, сменят сменят. Те нямат увереност в живота. Постоянно нещо ново. Що? Ми те не знаят, че техният изкупител е жив. Някои казват, те са като морските вълни. Напред, назад, напред, назад. Някой път голяма вълна, после отива назад и, и такива неща. Когато знаеш, че твой изкупител е жив, ти имаш стабилност в живота. И ако не знаеш дали е жив, ти си винаги изнервен. Винаги притеснен. Винаги, винаги не е сигурен. Ами, кой можеше да е по-притеснен от Йов? Всичко загуби. Всичко. Абсолютно никакъв контрол върху живота си. И накрая казва, о, аз имам надежда. Имам един жив изкупител. И първото нещо, което да знаеш, че изкупителят е жив, е увереност в живота. Второто, правите полезен. Това е много важно. Ти можеш да си за благословение на други хора, докато ти израстваш във вярата в Господа, ти можеш да помагаш и на други да израстват. Не теб да те влачат, теб да ти те тикат, ти имаш тази привилегия да го правиш. Един уверен в изкупителя си християнин е най-добрият работник на работното място. Защото когато той е там, той работи. Не като за пред хора, а като за пред Бога. И всяка неправда, която може да причини заради вярата си, заради принципите, заради устояванията си, той знае, че понеже неговият изкупител е жив, се струва всяко страдание за вярата. В семейството, уверен християнин, той е много полезен. И като син, и като баща, и като съпруга, и като дъщеря, и като баба, и дя, като всяко нещо. Защо? Защото той е уверен, че това, което прави, това, което учи, това, което преподава, това, на което учи децата, малките, то е правдата. Защо? Защо? Защото изкупителят му е жив. И се струга всяко главоболие, всяка трудност и всяка една, всяко едно притеснение. За една държава е много хубаво да има християни, които са уверени, и които са полезни. Те не лъжат, те не крадат, те си плащат данъците, те са добри, те, те помагат за общото благо, те са морални, те влияят. Защо? Защото Господ така е направил доброто винаги да побеждава злото, ама само единствено чрез добро. Сигурно сте си чували за Джон Уесли. Бил е проповедник през 18 век и ам, на едно той имал такива съживителни събрания, събирали се много хора. И на едно от събранията, негов най-близък, вижда най-големия атеист в селото да идва на събранието. И му казва, ти пък какво правиш тук? От всички хора, които познавам, ти си най-невярващия. Изобщо какво правиш тук? Това е загуба на време. И той му казал, аз не вярвам, но знам, че Джон Уесли вярва. И понеже той вярва, аз искам да чуя това, в което той вярва. Когато един християнин е уверен, в своята си вяра, в устояването си в Господа, хората се заразяват. Защо? Защото Той устоява на трудности, на притеснения и те си казват, искам да бъда като Тебе. И последната част, на която искам да, да обърнем внимание, е останалата част. Защото знам, че е жив Изкупителят ми и че в последното време ще застане на земята и като изтлее след кожата ми това тяло, пак в плътта си, ще видя Бога. Когато сам аз ще видя и очите ми ще гледат, и то не като чужденец, за тази гледка дробовете ми се топят дълбоко в мене. Йов гледа в бъдещето. Сега ние, които знаем Възкресение Христово и това, тия думи не стават страшно мили. Той му е дадена на надежда, но не е знаел фактите. Ние днес имаме и фактите. Ние имаме това обещание, че един ден и ние ще бъдем като Него. Нови, възкресени, прославени. Затова Йов казва, дори да умра. Надеждата ме, че Той живее. И щом Той живее, дори да изтлее кожата ми и тялото ми, аз пак, много интересна фраза, в плътта си ще видя Бога. Ние го знаем какво означава това. Ново тяло, прославено тяло в Господа. Когато сам аз ще видя, пак го набляга с очите си, ще гледат и той няма да го гледам като чужденец. Ще го гледам като син. Той е мой татко, аз съм негов син, аз съм негова дъщеря. И казва, толкова се радвам. Представете си, загубил децата си. Загубил имота си, здравето му, жена му го проклина. Приятелите му вместо да помагат, му наливат бензин в огъня. И той каза, проклет да единя. Обаче, когато Господ леко му открехва надеждата, живота, чуйте как завършва той. За тази гледка на моя спасител, на времето, което ще го видя, дробовете ми се топят дълбоко в мене. Мъча се да размишавам върху тази фраза, не мога. Това е такова дълбоко желание на надежда на един умиращ човек, който знае, че това не е края. Очевидно е, че Йов Господ му открива за възкресението на мъртвите. И че зависи от това, че Изкупителят му е жив. Което означава, мили приятели, че има надежда, която надживява бръчките в живота. Има надежда, която надживява болките и има надежда, която надживява смъртта. Днеска е Възкресение Христово. Можем ли ние да кажем, защото зная, че е жив изкупителя ми. И зная, че в последното време ще застане на земята и като излее след кожата ми моето тяло, пак в плътта си ще видя Бога, когато сам аз ще видя, колко набляга, че той ще го. Каква увереност? Ние нямаме такава увереност. Айов нито е знаел за Исус, нито е знаел за Божия спасителен план, доколкото знаем според книгата. Нещо Господ е докоснал там. Когато аз сам ще видя, очите ми ще гледат и то не като чужденец. Той ще ми бъде баща, аз ще бъда Негов син. Той ще ми бъде Бог, аз ще бъда. От Неговия народ. За тази гледка дробовете ми се топят дълбоко в мене. Мили братко и сестро, днеска е Възкресение Христово. Ти разливаш ли се от благодат, че един ден ще видиш Спасителя си? Че Изкупителят ти е жив? че Изкупителят ти днес ти помага. Днес той посредничи между тебе и Бога. И най-силното същество спрямо хората, Сатана, е против нас и ден и нощ на клевети и е прав за всяко едно нещо. Ти имаш ли увереност, че в Исус ти имаш ходатай, имаш посредник, имаш надежда? Топят ли ти се дробовете дълбоко в тебе от радост? В очакването на тая гледка. Той, който е дал всичко от себе си, за тебе и за мене. Нека Господа ни благослови. Нека се помолим. Очи святи и праведни, Господи, каква благодат, какво слово си ни оставил, татко. Моля те, нека това да Увеличи нашата радост и желание да изучаваме Словото Ти повече и повече, да го четеме, Господи. Благодаря ти, че преди 2500 години, поне 4500 години ти си дъхновил Йов Господи, да изреве, да каже, нека това бъде написано. Има изкупител и той е жив, и ще го видя. Моля Господи, моля те нека всеки един от нас, тия думи на Йов, на древния Йов да бъдат реалност в живота ми да имаме увереност и да имаме надежда, която единствено и само в Тебе, нашия Господ и нашия мил Спасител. Благодарим Ти, Татко, да бъде слава на името Ти. Амин.